Аз съм родител на дете с рядко заболяване, болест на Гоше. Което е генетично заболяване, за което още не са открили лек. Като цяло. И може и да открият. Откриха му заболяването на година и 8 месеца беше, когато му откриха заболяването. А то му от раждането по принцип заболяването, но просто е трудно за откриване. Това е заболяване, което е генетично. Липсва един ензим в организма и когато липсва този ензим, веществата, които нормално той разгражда, започват да се трупат в различни тъкани и органи и ги увреждат. Много се оплашихме. Първо да го осмислиш, това, което получената информация трябва да я осмислиш, но ако се осланяш само на нещата, които ще прочетеш в интернет, ще се побъркаш тотално, защото там информацията е стара и просто те отчаива, обърква. При един от всеки 6 пациенти с болест на Гоше диагнозата се е забавила 7 или повече години. Конкретно при пациентите с болест на Гоше една на време поставена диагноза би им осигурила лечение, и то много ефективно лечение, което съществува за това заболяване, би им спестила неприятни болезнени манипулации. Мен са ме фанали на време. Като цяло не съм се... Как да го кажа? Да, не съм се внушил. Не е внушил, а влушил. Вече имаше лечение и казаха, че да не се притеснявам, че това е рядка болест, генетична, единствената, която има поддържащо лечение вече ефективно и се заплаща изцяло от здравната каса. И да не се притеснявам, че детето ми бързо ще започне да води нормален живот, което се и случи. Най-тежко е за техните родители, според мен. На 14 дена всяка вечер сме на инфузия, изморен от работа, отиваш след училище, понеже си я правим петък вечер, през петък. След работа, след училище, малко изморени, изнервени в болницата за 2-3 часа. Като ми правят вливки, само в началото боли, защото нали, трябва да те боцнат, за да вливат лекарството. Иначе после не боли. Аз там като отида, боцкат ме и си гледам на телефона и се забавлявам. Тоест, прекарвам времето в нещо, което аз обичам. Един вид. И така. И не ми е чак толкова неприятно. Едно дете да бъде откъснато от връстниците си, неговият начин на живот се променя и извън болницата. Част от нашите пациенти, примерно, се лекуват с диета, т.е. те нямат достъп до шоколад, до пържени картофки, пица и всички удоволствия, които са за техните връстници. Аз изобщо не се сравнявам с тях, мен не ми пука дали има разлики, защото всеки човек си е различен. И като цяло няма смисъл. Аз се чувствам като нормално дете и да.